Идеята БСП да получи безвъзмездно право на ползване за 10 години върху паметника на връх Бузлуджа е абсолютно несъстоятелна. Това означава, че съоръжението ще се използва за партийни и политически цели. Нещо повече, левицата ще използва Бузлуджа, за да възроди славата на комунистическия режим, което е недопустимо. Това мнение изказа в сутрешния блок на телевизия Европа депутатът от Обединени патриоти Милен Михов. Дом паметник на Българската комунистическа партия. Партия, чието управление в продължение на 45 години беше определено със закон като престъпно. Ние не можем да върнем старото съдържание на този обект. Но в никакъв случай това не може да бъде решено с потенциала на БСП, която определено търси политически дивиденти от възраждането на митове от времето на комунизма и възраждане на символи. Бузлуджа е паметник с географско, историческо и архитектурно значение. Той трябва да бъде запазен, но да бъде наситен с ново съдържание е мнението на Михов. Дали това ще бъде музей, да го наречем, на културата, на изкуствата? Дали това ще бъде музей на комунизма, ако трябва да го кажем? Това трябва да бъде решено в един професионален дебат, така че да се постигне една визия за развитието на обекта в един ансамбъл, защото чинията, условно казано, както популярно си я наричаме, се намира на територията на Националния парк-музей Шипка Бузлуджа, която е публична държавна собственост и кореспондира с Долината на царете, знаем големите археологически открития от последните години. И това богатство трябва да намери своето професионално решение как този архитектурен обект да се впише в този ансамбъл, който да представлява действително уникалната страна на българската култура, история и на самото съоръжение.